Шел се бате. Оператора е Кьорки тук, само това казвам. И го чакам пак. Е там не мога да зумвам, защото не виждам нищо и ми е лошо. Некви хора си карат кивате, докато Шел се свлича на куче. То с това параход, батко, на Чорондова. Си бао майката. Ма не е грешно да идва по-бързо, бате, защото тук не знам колко ми е водния стълб, 8000 ли, ама изсъхнах. Всичко друго съм приел Кьорки тук, сега за първи път борт. Его не издържа. Аре бе, Шел, аре че изсъхнах, бате. Плюс това се пребахме, бате, тук Маркоджик, Курам и Янко. Опа!